Днес във всяка неделя ще видите Манолова срещу Цачева. Какво се случи след края на полемиката миналата неделя? Асим Адемов, митарствата на един българо-турски учител. Илияна Йотова, компромис ли е да управляваш с ДПС? Слави Бинев, конспирации около Моника Станишева и Хюсеин Хафъзов. Красимир Райдовски, кой е банкерът буклук, който избяга от България? Орлин Павлов, другият, сега пък в киното. Събеседник по желание в най-известната рубрика от 35 години насам Калин Врачански, повелителят на женските сърца, новия доминатор в театъра и киното. Всичко това е пред Геворг. Легендата продължава. Компромисът да управляваш с ДПС. Прегръдки заради власт. Илияна Йотова до 1997 година работи в БНТ, след това поема през центъра на БСП, а от 2000-та година започва да се занимава активно с политика. От април същата година е член на Градския съвет на БСП. Месец по-късно вече е член на Висшия съвет. От януари 2006 година е заместник-председател на Софийската градска организация на БСП. Депутат в 40-то Народно събрание. На изборите за Европарламент през 2007 година е регистрирана под номер 2 в листата на коалиция Платформа Европейски социалисти. През втория си мандат като евродепутат Йотова е член на Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи. Йотова смята, че сега БСП прави много тежки компромиси, особено с ДПС, но на този етап най-важно е оцеляването на кабинета. Тя също така твърди, че политици и институции използват евроизборите за собствена употреба. Компромисът да управляваш с ДПС. Прегръдки заради власт. Ей, чак синини имате от тези прегръдки. Да, чак синини. Какво мислиш за Одисеята на турския даскал? Слуша ли го или не успя? Отчасти го слушах, но и това, което чух, ми беше достатъчно. 1/3 от това, ако това, което чух да е верно, къде живеем, в каква държава сме. Но, знаеш, идвайки тук няколко крачки към твоето студио, си помислих и нещо друго. 25 години вече ще станат, като че ли нищо в тази държава, поне в това отношение, не се променя. Аз лично съм го минала същия този път. Видях в националната телевизия тогава как... Натириха те тебе, нали? По някое време. Те просто ми казаха, че нямам място там, защото не вярвам и не съм като тях. Да. А пък за една нощ много хора, които до вчера ми казаха колко съм умна, красива, добра, как съм родена за телевизията, изведнъж просто не ми казваха добър ден. Да. Така че, но слушайки изповедта на този човек е страшно. Страшно е, защото няма държава. Как може да допуснеш такова нещо, ако той е в правото си? Само защото не е съгласен да няма бъдеще, да няма професия. Има ли глупостта да се занимава с политиката? Това е. Това е крайна сметка свободен избор на човека. Да, може би ще докараме до там обикновените хора да си мислят, че наистина е глупост да имаш отношение към политиката дори. Добре, тогава в какво да вярваш? Как да се определят обществените отношения? Знаеш ли, аз, тъй като много си говорим за референдуми тези дни, да си мисля, че ако един политик предложи референдум за забрана на партиите, това сигурно в България ще бъде най-успешният референдум. Само че на другия ден, след изтрезняването от тази еуфория, разумните хора ще си зададат въпроса, сега на къде и на къде. Да. Понеже спомена референдуми, а за изборния кодекс полемиката сигурно се е слушала. Ако направиш още един такъв дебат, хората ще откажат да ходят на избори. Защо? Ами защото нищо не се разбра кой за какво се бори. Едно надвикване. Ако искаш да отчаяш някой и да го накараш да не вярва нито в закони, нито в кодекси, държи се по този начин. Това е моята оценка. И преди всичко аз си мисля, все пак един от тези участници е бивш председател на Народното събрание. За мен това е най-сериозната, най-тежката, най-авторитетната институция в България. Защото вярвам в демокрацията. Наистина, може да съм последния наивник на земята, но аз наистина вярвам. Същата тази жена 100% е преживяла агресията към себе си, ако щеш, политическата агресия. Сигурно милион пъти е била права, но просто някой не е приемал тази правота, защото не е неговата. Защото е била от ГЕРБ, да речем. И сега, вместо да си направил поука от това нещо, вместо да се опиташ да разбереш другия, вървиш по една линия на отрицанието само защото си от различната партия. Така държава и царщина не се прави. Да. Ами вашата? Нашата още по-тежка, защото така отреди български избирател. Наистина една, според мен, уникална ситуация в Народното събрание. Ще отидем като аз имах предвид вашата Мая Манолова, но... Имаше предвид Мая.
Не може да се отрече нещо друго. Майя свърши страшно много работа. И вместо да й бяха помогнали през това време, седяха отстрани и като че ли се опитваха да й гледат сира. Първо какво преживя? Спомняте си, дискусията за изборния кодекс мина в най-тежкото време, когато навън улицата беше залята с протести и никой не искаше да чува ни управляващи, ни БСП, ни ДПС, ни никой. В крайна сметка тя се опита полека-лека, събра едно достатъчно много организации, граждански, опита се да ги чуе. Аз наистина тогава и се възхищавах на работохолизма. Седеше по часове, ги слушаш. При това, повярвай ми, абсолютно изключващи се тези едни с други. След това седна, написа един огромен труд. Става апология. Не е апология. А това много малко хора могат да го правят. Повечето обичат да приказват по медиите, ама не вършат и работа и за 5 пари. И в крайна сметка седна, направи един изборен кодекс. Обаче... хубаво! Айде сега да спорим по всеки текст, както се спори, а не да казваме, това за нищо не става, това следващия парламент ще го смени. Я по-хубаво да ми кажеш за вашата, по-голямата. Какво да ти кажа? Това е много смело за твърдение. Правим голям компромис, като управляваме за втори път с ДПС. Не съм чул някой да го казва това. Толкова е ясно. И сигурно ще си имам ясни приятности, но винаги казвам това, което мисля. Така смятам, че е редно. От кого по-скоро? От БСП или от ДПС? Предполагам, че и от двете. Да. Защото има много хора, които смятат, че няма компромиси, че в името на управлението на всяка цена трябва да се запази под едната партия и другата партия. Много са различни схващания. А защо е голям компромис? Това ме интересува. Да го разчувъркаме това. Сигурно очакваш от мен да ти кажа някакви 2-3 купешки приказки за това, че едните са социалисти, другите са либерали. Една да кажеш и прекъсвам разговор. Няма да ти кажа това, а защото не можеш да гледаш политиката само от жълтите павета, трябва да отидеш и там във всичките тези малки общинки, селца и да видиш какво се случва. Защо е компромис? Защото ние като че ли в тези години си казахме, ти няма да вземеш там от 3 служби едната, защото си турчин, българин, или си от ГЕРБ, или си от БСП. И съвсем забравихме нещо, което според мен е първото и задължителното. Ставаш ли за тази работа или не ставаш за тази работа? Значи, ако ние в момента в България сме на това диридже, то е защото допуснахме безкрайно неподготвени, неподходящи хора, необразовани, да вземат места в държавата. Давай, това размишление само да вмъкна, че историята на Синя е чудесна илюстрация към това, което казваш. Аз за секунда не съм и отрекла тази история и мога да дам сигурно още много примери. Защото не стоя в Брюксел само на паветата. Всяка събота и неделя аз съм по страната и ги виждам хората какво говорят и как мислят. Няма в никакъв случай да си позволя да кажа, че някой човек от ДПС не трябва да вземе конкретен пост, само защото е от ДПС. Кой век живее? А дали той наистина има ценз и образованието? Всъщност, много са критиките към предишното управление. Аз съм от хората, които не обичам да се връщам назад. Но Борисов пострада, едно от нещата, от които пострада най-много, е то точно това. Верният, лоялният партиен човек, дали става или не става, не е важно. И сега остави държавата в тази ситуация пълен батак от всякъде. Затова казвам, че когато местни ръководства на ДПС непременно държат на един човек. Нямам нищо против. Предложете подходящия човек. Те са български граждани. Какво значи това? Няма дискриминация тук. Но това е така в подробностите. А иначе на едро как ти се вижда? Как го усещаш? Как преценяваш? Каква е технологията на натиска на ДПС? В момента, според мен... Може дори да се сетиш за петък. О, да. Този Хюсеинчо, дето се направи на... Какъв се направи той, бе? Той е като някакъв... Да си призная, често не го бях чувала преди, така че не мога да направя сравнение в този случай на какъв се е направил. Но въпросите са ти много важни и много интересни и аз искам да почна от първия. Ти казваш как ти се струва отгоре. А на мен ми се иска да знам как ми се струва отдолу. Защото една политика успешна, ако тя е влязла във всяка къща и тази всяка къща е почувствала наистина, че някой дава гаранции за нещо, че има някой, който поне малко мисли за него, че му дава сигурност. В Българина в момента няма усещането за сигурност. Нито на битово ниво, нито за перспектива, нито за децата си. Това е страшната несправедливост, която тормози хората.
А там горе на жълтите павета може да говориш за всякакви политики. Либерални, неолиберални, малко социални. Малко заобиколи въпроса, защото това беше за ДПС. Забравил. Сега ще го кажа и за ДПС. За партньорството ви. По какъв начин усещаш онова, от което прегръдката, колко е силна тя, колко е безкомпромисна. Нали, виждаш една конфигурация се получава, при която те могат вече без всеки. Защото са си самодостатъчни. Не, никой не си е самодостатъчен. Сигурно някой ден историята ще говори повече оценки за така наречените партии балансьори. То не сме ние единствените. Костов, както развъртя пак ножа, който е забил гърба на реформаторите и непрекъснато ги отдалечава от Бойко Борисов, той работи за Доган. Преди много години той беше изрекал една фраза. Проклятието на България. Да, проклятието на България. Остана си с тази фраза, защото с нищо не показа, че мисли така, по този начин. При този човек винаги има някаква двойственост. Имаш усещането, че едни неща говори на глас, а всъщност отзад прави точно обратното. Но нека да не забравяме, именно по времето на правлението на СДС, ако не се лъжа, при Филип Димитров, за първи път се даде тази сериозна балансираща роля на ДПС. И пак казвам, това няма нищо страшно, стига да знаеш как я правиш тази политика. Кой е най-големият компромис, който правите с това коалиционно управление? Сигурно на много хора ще им се сторят кадровите назначения по места. А за мен най-големият компромис е голямата политика. Дали онези социални ангажименти, с които тръгнахме, ще можем да ги изпълним. И аз съм един от хората, които казвам, че след една година, може би това е най-доброто време за преценки, ако сме се отдалечили на сантиметър от това, което сме обещали на хората, защото най-страшното в момента е беднотията. Но всички други неща, за които си говорим, отстъпват на това. Ако ние не сме накарали хората да се почувстват малко по-добре, сами трябва да си идем. Това беше отговор на въпроса. Това беше отговор на въпроса. Или подготовка за отговор? Не, няма подготовка. А с това, което ме попита за петък, не знам защо 2 дни слушам всякакви коментари, сякаш и малко ми се струват лековати, честно казвам. Ние напоследък така, всеки ден в България нещо се случва и като че ли свикнахме да не мислим по-далеч от носа си. А хайде малко да поразнищим нещата за една минута време. Всъщност, човека, който излезе на трибуната, направи една провокация към целия български народ, включително и към своите. Какъв е отговора, който неговите хора би трябвало да дадат на това изявление в парламента? Направиха декларация за Пловдив, но не и за Хюсеинчо. Аз говоря не за ръководството на партията. Аз говоря за обикновените хора. За каква свобода става дума? За следване на какъв път? България е свободна държава. Той даде за пример онова, което са правили споменатите от него личности. Някои от тях са достолепни хора. Дума да не става и страдалци, обаче това означава ли, че пак Буново ще взривяват или хотела в Сливен? Или... Не, това означава Беше много грозно и е много глупаво да се изтърпи това нещо. Много грозно. И това, че се изсули БСП, ти си била в Брюксел, ама твоя шеф Станишев в такива моменти го няма никъде. Аз не зная дали къде е бил Станишев, защото доколкото разбрах, не е бил в парламента изобщо. Но бих искала да си продължа малко мисълта. Към твоите определения аз бих добавила и много опасно. Много опасно. Защото съм от хората, които смятам, че има модел на етнически мир в България и той е български. Той си е наш. Каквито и резерви човек да има към един или друг политик, включително и към бившия председател на Движението за права и свободи, той е един от хората, които създаде този модел. И ако си мислим, че веднъж завинаги сме се раздалечили от опасностите, които ни заобикалят в тази част на Европа, трябва да сме наивници. Няма да сме по-малки наивници, Иляна, ако си мислим, че Хюсеин Хафизов е направил някаква такава оператна история, самоинициативник. Дума да не става. Аз точно това казвам. Това е съгласувано. Затова прибавих и опасно. Защото
И по още една политика не си даваме сметка какво правим в момента. А знаеш ли защо не си даваме сметка? Защото нищо не правим. Коя е тя? И това е политиката с бежанците. Това е политиката с бежанците след една година, когато се изтеглят силите за сигурност от Афганистан. За какво преформулиране на етнически взаимоотношения може да става дума тук, както чувам напоследък такива коментари? Ние готови ли сме? Готови ли сме за тези хора как те ще се впишат в нашето общество? У нас съществува някаква такава много, как да ти кажа, лековата мисъл, че те сега, защото има война, са дошли, ще постоят малко и ще си отидат. Нищо подобно. Една голяма част от тях ще останат. Аз няма да изпадна, разбира се, в ситуацията на госпожа Кристалина Георгиева, която каза, че така ще си оправим демографския проблем. Но нещата са много по-сериозни за мен. Още повече, сега в момента, и затова не правим никакъв диалог, и затова се правим, че следно нищо не е станало, от Европа ни казват ясен знак. Ние не сме доволни от начина, по който се грижите за бежанците и ще дадем втори мониторинг. Ама втория мониторинг, знаете ли какво означава? Че на всеки 3 месеца ние трябва да дадем отчет какво точно правим с тези хора и как подобряваме условията им на живот и как ги интегрираме. Тази критика към кого адресираш, като казваш ние? Казвам, ние нямаме този разговор помежду си като българи. Вие кои? Ние всички българи. Защо? Вътре в БСП, вероятно. Не, в БСП се опитвам да го правя. Друг е въпрос, колко успявам. Чуват ли те? Да, за тези неща определено ме чуват. Те си петък и събота, тук е малко трудно да чуват. Не, когато трябва съм тук. Въпросът е, че какво като ме чуват? Вие ще държите ли на всяка цена на тази прегръдка? Хюсейнчо да говори, който му падне, вие да казвате ти специално, че това е много опасно, обаче държите на прегръдката. И държите на компромис. Не може да има власт на всяка цена. Аз пак казвам, поехме държавата в един изключително труден момент. Сигурно си спомняш, че имаше един разговор в началото, веднага след изборите. Заслужава ли си? Заслужава ли си да правиш правителство в тая конфигурация в Народното събрание? За БСП, извинявай, ама винаги си заслужава. Не. Нищо подобно. Защо трябва да търпиш чужди негативи? Можеш да отидеш в опозиция, да направиш още едни избори, само че тогава, като че и късания памета какво беше в България т.е. началото на 2013 година, веднага след изборите. Нали? Нито пари за нищо. Тук няма въобще да ти говоря с лозунги. Просто нямаше пари за нищо. Закъсал бизнес, който няма работни места, фалирал, защото държавата не му е върнала парите. Болници пред фалит, с милиони задължения. Политическа несигурност. Току-що си преживял шока на някой, който искал да ти отмъкне и последното право, което ти е останало да избираш. В случая с Костинбродските бюлетини. Очевидно един кабинет... Майки ли се на този акъл? За кое? За Костинброд. Нали разбираш, че всичко се разсъхва, пропада? Това дали ще се разсъхне, ще видим. И как и втора инстанция връщат делото? А това какво ти говори? Че говори, връщат делото. Какво ми говори? Много просто, че няма достатъчно аргументи. За мен най-лошото ще бъде, знаеш ли кое? Ако действително цялата работа се размине с един наказан чиновник. Защото аз мятам, че беше подготвена беше свършена сериозна работа за за служебната победа на ГЕРБ. Трябва да се докаже. И другото трябва да се докаже. Нали? Затова трябва да има хубава съдебна система. Добра. Кое е другото? Останалото, че не е било нищо, а че си били някакви там браки. Който твърди, че има нещо, той да доказва. Аз не съм видял някой да ходи да доказва. Това ли принцип сега въвеждаме? Невинен да доказва невинността си. Не, напротив. Той е невинен до доказване на обратното. Нека да оставим да се свърши работа. Друга тема. Да. Други кратки 2 теми. Бързо. За българофилите в Европарламент. Какво става с Моника там сега, Станишева? Какво да става с Моника? Един договор, който тя е спечелила преди, може би, 2 години, ако не се лъжа. Така, честно, не съм се интересувала в тази работа. Би трябвало. Защото там все пак евродепутат Майкъл или Михаил Галер поставя въпроса. Въпросният депутат е стар наш любимец. Той е един от най-върлите противници на влизането на България и Румъния в Европейския съюз. Даже на един семинар по повод на това доколко и как са били проведени изборите 2011 година, той каза, че страната ни е приета по милост и след политическо решение.
А това, че българина го преживя на гърба си, затварянето на всички тези глави, разделянето с доста национални интереси в името на европейско бъдеще. Ти смяташ, че около значение. този договор няма нищо осъдително? Нищо укоримо? Аз не мога да кажа нищо повече от двете писма, които има на Европейския парламент, в които казва, че няма конфликт на интереси. Крайна сметка, всеки може да прави каквито си иска догадки. Истината е тази. Има си правила. Но все пак човек не трябва ли да спазва някаква по-добра хигиена? Ако питаш за личното ми мнение по въпроса, просто не е трябвало въобще да кандидатства. Не е дооценила според мен това, че ще направи лоша услуга на съпруга си. Да. Макар че формално погледнато Сергей Станишев няма нищо общо с Европейския парламент. Може да се каже. Не може да се каже, е така. Да. Имаш ли нещо общо с троловете, червените? Дирижираш ли ги? Както каза сутринта един от членовете на младежката ни организация, троловете, това са героите на мрежата. Малко съм устаряла за фея. Не, все пак. Не, нямам нищо общо. Има очевидно строга организация. Знаеш ли защо нямам нищо общо? Защото си права в това, което казваш, че си имаме строга организация, има и много млади хора, и пък и други хора, които се реят в интернет пространството, които... Въпрос на самоорганизация ли? Или няма нужда? Въпроси на самоорганизация и на организация. Но има и друг момент. Не ми трябва. Защото аз каквото мисля го казвам. Не съм от тези политици, които ще си направи нещо тайничко зад пердето, под леглото. Ама аз не говоря, че това е нужно на самата теб. Мислех, че разбираш. Това е нужно от БСП, на лидерите. Знаеш ли, нямам какво да крия. Аз съм публичен човек. Нищо не ме притеснява. Мога да говоря. Между другото, знаеш ли сега, като заговори за това, кой кому какво трябва, със същия този Сергей Станишев, може би съм направила най-острите изказвания публични. И не съм се притеснявала никога, защото така мисля. Я ми припомня едно. Тогава, 2009 година, когато загубихме изборите. Тогава, когато смятах, че трябва да има промяна в БСП. Сега, на минутата, за това, че смятах, че трябва по съвсем друг начин да тръгнем. И в интерес на истината, никога и по никакъв начин не ми е дал да разбера, че от това ще има някакви последствия. И за това не приемам, че когато имаш различия, първото нещо, което трябва да направиш е да кажеш чао на една голяма идея, на една голяма партия. Имаш ли той да каже чао или ти? Не, тези, които сега го направиха. Аха. Добре, това е друга тема. Благодаря. Не, това е една много хубава тема, защото се заслужава по някой път и да поговорим за нея. Ако трябва да кажа нещо като последно изречение, това, което много ме боли през тези години, всичките, че някак си в хората в БСП няма достатъчно самочувствие. Ето пред теб стои един човек със самочувствие. Аз не се притеснявам от това, че съм член на БСП. Никога не съм се притеснявала. Напротив, харесва ми и доколкото и както мога, ще се боря там да стават промени. Добре, успех ти желая, но само да уточня, че те, които според тебе са казали чао на БСП, по-вероятно са казали здравейте, ние сме, идваме. Това предстои да видим. Да, благодаря ти. И аз ти благодаря. След рекламите. Конспирации около Моника и Хюсеин. След Гелер и Бинев иска да знае.